Ти го изгасил. Ево. Как ти бе? Той стане върви. Пазо пали тревите. Пазо пали тревите, бе. Спригай там, спригай там. Не изгори бензина. Гори ли много, бе? Гори ли много? Промени звука и почва да гори. Това друго са, коле. А? Еми да видим. Абе то колко им трябва? Мене това да се пак лезе, Да, зага сега го горе. С крака, бе. Шипка. Това бусили го. Ще замери с на гума, е. О, мизинца.